в Пазарджик. Небесното царство прилича на квас, който една жена взе и замеси в 3 мери брашно. Малко квас заквасва цялото тесто. 1919 година. Една събота любознателен 20-годишен младеж минава по улица 6 септември в София. Пред една от сградите чува песен, която му звучи познато. Влиза от любопитство, с учудване разбира, че това е църква и то протестантска. Самият той е израснал в семейство на баптисти, но денят е събота, а не неделя. За негова изненада оказва се, че има протестанти, които провеждат богослуженията си в събота. Подаряват му няколко книги и той ги отнася от дома. Младежът се казва Любомир Кулински и е от Сарая, село на 7 км от Пазарджик. Всички в неговото семейство прочитат книгите и започват кореспонденция с църквата в София. Интересът им е сериозен и при тях е изпратен пастор Стефан Константинов. Той провежда библейски курс с цялото семейство. В края на 21 май 1921 година пастор Алфред Томас кръщава всички: Любомир, съпругата му Минка, брат му Благовест и сестра му Естир. Баща им, Ангел Кулински, е приет чрез гласуване. Дядо Ангел и байчо Любе, кога беме млади, много се тачеме, много се обичаме и сме общували. Много убав човек беше и аз дойде съм жива. Слава на Бога. Мечта съм Бог да бъде с мен и с вас и с своите. На следващата година се кръщават още 2 жени от Пазарджик – Мария Добрева и Мария Калъпчиева. Това е началото. В продължение на 15 години в района усилено работи колпортьорът Димитър Опрев. Освен това, пасторите Алфред Томас, Теофил Богев, Васил Иванов и Андрей Георгиев. Групата постепенно нараства. През 1937 година тя се състои от 21 души. В нея влизат и хора от околните села – Калугерово, Щърково и Царово. Сестрата на Любомир Кулински, Естир, е изпратена да учи в мисионското училище в Фриденсау, Германия, заедно с Нонка Ганчева. Това са първите жени библейски работници в Адвентната църква в България. През 1945 година църквата в Пазарджик е вече 25 души. През 1947 е 28. През 1949 – 30. През 1952 – 37. През 1953 година 20 души от град Септември и селата Карабонар, Злокучене и Ветрен дол се отделят и основават нова църква в град Септември. Към Пазарджишката църква остават само 17 души. Но само след 6 години, през 1959 година, тя отново наброява 37 членове. След още 10, през 1969 вече е 65 души. Въпреки многобройните трудности, които й създава комунистическият режим, малко преди края на комунизма, през 1986 година, църква Пазарджик е вече 110 души. През този период тук работят пасторите Васил Иванов, Христо Киров, Андрей Георгиев, Иван Демирев, Ангел Наков, Симеон Тодоров, Станчо Димов и Димитър Стойчев. През всички тези години църква Пазарджик не разполага със собствена църковна сграда.
Нейната официална регистрация съвпада приблизително с началото на комунистическия режим. И той, разбира се, прави всичко възможно да преустанови съществуването й, включително и като ни дава възможност да провежда нормални богослужения. За един кратък период между 1956 и 1969 година църквата има своя сграда на улица Мичурин номер 3. След това тя е отчуждена и на нейно място е построена днешната сграда на Българска народна банка. В продължение на 9 години, до 1978 година, вярващите обикалят различни домове и зали под наем за кратки периоди и са постоянно притискани от властите. През 1978 година църквата преустройва за свои нужди малка сграда в задния двор на една от сестрите на църквата, сестра Радка Тенева, на улица Александър Димитров, и обитава там под наем до 1994 година. Последните етажи били празни на приемните заведения. Грозе! През 1987 година за пастор в Пазарджик е назначен пастор Агоп Тахмисян. Големите политически промени в България заварват него и църквата именно в тази малка сграда. През 1990 година, след първия събор на църквата от началото на комунизма, в Пазарджик идва да работи пастор Петър Максимов, но здравословни причини го принуждават да напусне работа и през 1991 година тук идва младото семейство на пастор Ивайло Томанов. На следващата година започва строежът на църковната сграда по проект на архитект Георги Сарамбелиев. Той продължава 2 години, до май 1994 година, придружен от много трудности и перипетии. От една страна това са 90-те години, бурните години на прехода, на незаконните фирми и рекета. От друга – силната съпротива от страна на православната църква. От трета – непрестанните финансови затруднения. Всички членове на църквата с голям ентусиазъм се включват с доброволен труд и лични средства, за да подпомогнат построяването на своя молитвен дом. И Бог не изоставя малката си църква в Пазарджик. Малко преди официалното откриване на църковната сграда, тук се провежда една от първите масови евангелизации с участието на чуждестранен говорител – пастор Робърт Уегли от Съединените щати. При откриването на църквата има голямо кръщение – около 30 души. През следващата 1995 година пастор на църквата в Пазарджик е Злати Златев. Провеждат се още евангелизации и семинари. Към 2000-та година църквата наброява вече 155 души. След това членовете от село Говедаре се обособяват в самостоятелна група. Периодът до 2000-та година съвпада и с първата вълна емиграция, в резултат на която над 10 души от църквата се установяват завинаги в чужбина. От 2000-та до 2005 година пастор на църква Пазарджик е Иван Попов. През същия период е проведен и първият сериозен ремонт на сградата на църквата. Тя е включена и в газопреносната мрежа на града. От 2005 до 2010 година тук работи пастор Христо Станев. В момента пастор на църква Пазарджик е Ярослав Янков. Църквата на адвентистите от седмия ден в Пазарджик е едно нагледно изпълнение на притчата на Исус Христос за кваса. Малко квас заквасва цялото тесто. Като си припомним скромното начало, ни се струва невероятно съществуването на днешната жива, голяма, работеща църковна общност. Но Божието царство работи в тайно. И Бог има план със своята църква в Пазарджик да носи Неговата благодат и слово на всички в този град, да бъде едно кътче, където царува Христовата любов.